Некой от вас тук? Некой от вас минатият вторник е бил на Вели Пеливан на Чифликът? Некой от вас я издадел моята чета? Мислейте скоро кой е. Мислейте кой е и на каква е вечер. Малечко и големо, женско и мъжко, сатър. Сатър. Преди повече от век, стотици хора са увековечени върху колекция от чупливи стъклени плаки. Легендарните герои от крехките негативи си имат своето място в историята и митологията. Окото на обектива е запечатало тяхната скромност, но и суетност, тяхната решителност, но и колебание. Предстои им битка – Илинденско-Преображенското въстание, което българите от Македония и Одринско вдигнаха срещу тиранията на Османската империя. Въпреки неуспеха на въстанието, борбата продължи още дълги години, упорита и жертвена. А колекцията от трошливите негативи води борба с времето години, за да стане една от най-ценните реликви в музея в Кюстендил. Стъклените плати са 96, от които 93 са на чети от българското освободително движение в Македония. Така най-характерните от тях са платите, свързани с Илинденско-Преображенското въстание от 1903 година. Те са и най-съществената част, 35 броя. За автор на тази колекция се приема Анастас Новев. Той е местен кюстендилски фотограф, роден в съседното село Коньово. Но има данни, че част от снимките на колекцията са направени от друг негов колега, Иван Караколев от Сопот, намерил препитание тук. Така в началото на 20 век в Кюстендил има 2 фотоателиета. Четниците обаче ходели при Анастас Новев, защото се ползвал с доверието на вътрешната македоно-одринска революционна организация. Дори човек да не е много добре запознат, така изтънко, както се казва, с конспирациите, с аферите, с методите на действие на организацията, той не може да не си даде сметка, че фотографите, които са били допускани в света, аз се светих на революционерите, са били хора проверени, доверени, изпитани свои хора. Да не говорим пък за кюстендилските фотографии, които направо са си щатни служители на организацията. Те затова са привлечени, затова са обучени в Кюстендил и им се има безкрайно доверие. Днес е много трудно да бъдат издирени близки или роднини на Анастас Новев, които да пазят спомена за него. Чупливите плаки, оставени от фотографа, вероятно са били повече. Най-съществената част от тази колекция попада в ръцете на един кюстендилски историк по един доста любопитен начин. Той открива платите при един човек, който почиства стъклени плати, фотографски плати и подготвя горобишни фенери. Богомир Лазов, уредника по Светнеоградския музей, вижда, че това са плати на чети от освободителното движение
и решава да ги откупи. След като ги откупува, ги предлага в общината. От общината казват не на Лазов. На местните експерти-оценители исканите от него пари им се виждат прекалено много. По 80 лева на негатив. Виде ми се много голема сумата и реагирах, без да се съобразя, че ще нанеса болка. Богомир Лазов ми беше и на мен учител по рисуване, когато бех в 5 или 9 клас. Не се съобразих. Аз като учител, примерно, взимах 80 лева, а един негатив 80 лева. Плаките отново се предлагат за откупка. Желаното да идва от София и колекцията е спасена. За решението допринася и мълвата, че в Кюстендил се върти държавния историк от Скопие, бащата на македонистката историография Любен Лапе, който души около сбирката с намерение да я открадне. Лапе вече е създал прецедент преди време, когато с измама е задигнал и отнесъл в Скопие спомените на легендарния Димитър Попгеоргиев Беровски, които после издава в книга. Само знам това, което казах, че са идвали при Беровски и са прибрали спомените на баща му. Лично Лапе е идвал, за да ги приберем. Край Вардар, в Титова Югославия, режимът вече изгражда новата идентичност, различна от българската. Това е къщата на пунктовия началник Марко Секолички в Кюстендил. Пред нея е направена една от най-хубавите снимки от нашата колекция от стъклени плаки. Това е снимка на четата на поручик Борис Сарафов, навръщан от Македония. Самият Борис Сарафов може да бъде видян отпред, пред четниците, леко полегнал на лаките. Когато бях по-млад, бях запленен от личността, дейността на Борис Сарафов. Това е наистина изключителна личност, защото показва и доказва, че историята не е само, както ни учиха на времето, не е само процеси, явления, бази и надстройки, движещи сили, класи и маси, а хора. Хора с свои лица, с свои характери. Поручик Борис Сарафов на 21 години започна офицерската си кариера. На 23 името му прогърмя по цяла Европа с превземането на Мелник. На 32 влизаше в главния щаб на въстаническите сили в Битовски окръг, там където Илинденско-Преображенското въстание взе най-големи размери. На 35 години и той загина, макар и като една от първите свидни жертви на братоубийствената борба. Това е много скъп спомен за фамилията Секолички от Борис Сарафов, подарък на дядо Марко. Отзад има и надпис от самия Борис Сарафов и си мисля, че това е една от реликвите в семейството ни. Когато Марко Секолички се заселва в Кюстендил, се жени втори път за моята прабаба, която се е казвала Силистия и е от село Жилинци. От този брак се раждат 4 деца. Най-големият син е Петър, който е сподвижник на Гоце Делчев и е участвал в неговата чета. Вторият му син е Владимир. Тук на портрета го виждате. Той умира 903 година, когато вече тук е бил арсенала на ВМРО-то. 3 младежи още с Владимир правят бомби в къща, която се е намирала пред тази къща. И случайно става взрив от една от бомбите. 3 младежи, бойчото на моята майка Владимир, умират. Знам от баба ми, че от детонацията, тя тогава е била на 3 годинки, от детонацията взривната вълна я подхваща, хвърля я във въздуха и имало някакъв голям чимшир тук в двора. Пада върху чимшира и това изпасява живота. Много са героите от колекцията крехки стъклени плаки.
но един от тях е с особено място в нея редом с момчетата с гореща кръв – Дамян Груев. Човек с ярки лидерски качества и стратегически поглед, роденият в Смилево Груев е един от създателите и вдъхновителите на организацията на македонските българи, подготвили и осъществили въстанието през лятото на 1903 година. Това е една серия от снимки на Дамян Груев. По това време Дамян Груев, заедно с Мишел Развигоров, Атанас Бабата и Ефрем Чучков са от непосредственото ръководство на Скопски революционен окръг и изглежда след някои от форумите на този окръг в Осоговската планина. Те са заснети както в тесен кръг, с много близки ръководни дейци, така и всяка чета по-отделно. Дамян Груев на 22 години беше сред основателите на вътрешната Македоно-Одринска революционна организация. На 32 взе съдбоносното решение за Илинденско-Преображенското въстание и на 35 загина. За мен той е апостол, наравно с Гоце Делчев. Тук е местността Сенокоскар и Кюстендил, където са правени повечето от снимките на четите и войводите, които се съдържат в нашата колекция стъклени плаки. Мястото е избрано не случайно. Първо, тук някъде наоколо се е намирал чифлика на пунктовия началник Кюстендил Марко Секолички. Второ, той е отдалечено достатъчно от града Кюстендил, за да не предизвика съмнение или подозрение, когато се видят или се срещнат въоръжени и униформени лица. И трето, той е достатъчно близко до гората, до планината Осогово и до границата с Македония, където четите са отивали да се бият. Може би са ги движили чисто човешките инстинкти, присъщи и за тяхната възраст, да се снимат, да останат, да се вкопчат в живота. Снимката като запечатване на един момент, може би последния момент, когато те са заедно, всички с другарите си, прекрачват границата. За тях не само една политическа граница, бих казал една символична граница между живота и смъртта. Отиват в Македония, за да осъществят лозунга на революционната борба «Свобода или смърт» в буквалния и прочит. На светло, посред бял ден, едвам намирам тази пътека, по която са вървяли четите и войводите, на път за границата горе при Гюешево. Не мога да си представя как са се движили в тъмното, при пълна тишина и при спазване на всичките правила на конспирацията. Но няма да се предаваме, вървиме нагоре към границата. Това е границата между Република Македония и Република България. Тя е била очертана след решенията на Берлинския конгрес през 1878 година и от тогава до сега не е променена нито със сантиметър. Оттатък за тези 110 години от Илинденско-Преображенското въстание е била Османска Турция, след нея Сръбското кралство, след това за 3 години България администрирала Македония, след това идва Титова Югославия, а от 8 септември 1991 година там е свободна и независима Република Македония. От тази страна винаги е била България. През Гюешево е минавал един от основните маршрути на четите по пътя им към Македония. За 5 години, от 902 до 907, през Кюстендилския пограничен пункт са минали 162 чети. Българските архиви пазят точните им списъци с имената, дори с рождените дати и с професията на четниците. В някои моменти, особено около въстанието, както виждаме на снимките, тяхната численост е надхвърляла 100 човека. Местни историци изчисляват, че на моменти в Кюстендил е имало между 500 и 600 млади хора, чакащи своя ред да тръгнат към границата. Гоце Делчев е един от хората, преминавали най-често границата към Македония. Смъртта дебне и него, но дали поради вроденото си чувство на скромност или от конспиративни съображения, той избягва обектива. За разлика от другите четници, които се фотографират с мисълта, че това може да бъде последната им снимка. Гоце Делчев произлиза от
среди, свързани с българското екзархийско дело и с българската армия. Той е завършил на практика военното училище и нищо, че е изключен малко преди военното си производство в първо офицерско звание. За него не е важно дали ще стане офицер, да помогне на българите в Македония и Одринска Тракия да се освободят. Гоце Делчев беше на 21 години, когато се посвети на революционното поприще, и на 31 години загина. Само за 10 години. 10 години му бяха достатъчни, за да остане в националната памет като апостол на Македоно-Одринската освободителна борба, и за него днес спорят две историографии и две държави. Гоце не е в нашата сбирка от 93 стъклени плаки, но все пак има снимка, и то в Кюстендил през 902 година, в двора на баба Тона Ковачева с Михаил Герджиков и Марко Секолички, кюстендилския пунктов началник. Там е неговата конспиративна квартира в града. Като ръководител на такава многолюдна организация, Делчев знае добре силата на фотографията като документ. Не случайно, след смъртта на Гоце Делчев, в неговата квартира в Кюстендил откриват стотици фотографии, и тъй като той отговаря за четите на ВМРО, т.е. контактувал е с хиляди хора, е било съвсем нормално при тези контакти той, за да поддържа тези контакти и за да ги управлява по някакъв начин, да има свой архив, част от който е и фотографията. Ето какво казва Георги Бождаров в своите спомени, публикувани през 1926 година. Достатъчно дълго време, достатъчно дълъг период, за да може той да осмисли всичко това, което се е случило около Илинденско-Преображенското въстание. Стана дума да се фотографираме, тъкмо се бяхме събрали всички чети в окръга, изключая разложката. Явява се спор как да се наредят четите. Дядо Илия, нашият войвода, настоява четите да се наредят по старшинство. Гоце каза, така да бъде. И така стана. Гоце и Пео Яворов застанаха най-отзад между четниците, които Гоце водеше със себе си, макар и да бяха поканени да дойдат отпред. Не искаха да нарушат възприетото вече начало. В името на делото Гоце Делчев потиска своето лидерско чувство и е готов да приеме общото решение. Войводата Апостол Петков, известен като Енидже Вардарското слънце, е на другия полюс. Той има своето място в чупливата история, може би и заради склонността си да флиртува с обектива. Американският журналист Алберт Сониксен го нарича Робин Худ на македонската освободителна борба, докато други изследователи виждат в него просто един позор. Факт е дека овој портрет кој што настанал во декември, најверојатно во Софија, е умножен во многу голем број на примероци, а самиот војвода зел многу примероци со себе и многу од нив, некаде дури се споменува бројка од 40 фотографии, паднале во рацете на османските власти за време на битката кај Смол, која што се случила на 1 март 1905 година. Навистина една жестока битка во која што загинаа 42 комити, меѓу нив и познатиот војвода Сава Михајлов. Апостол Петков е еден од преживеаните во оваа битка, покрај него може би имаш уште еден или двајца курели кои што ја преживеа битката. Интересно е тоа што османските власти во оваа битка ја заплениле чантата на војводата Апостол Петков, а внатре во неја се пронајдени огромниот број на портрети, кои што очигледно Апостол ги носел со себе за да ги подели на своите познати. През 1906 година американският журналист Алберт Сониксен пристига в България и се включва в четите на освободителното движение в Македония. В резултат се появява книгата му «Изповедта на един македонски четник». Часовоят отгоре нададе вик. Станах, излязох вън и забелязах една лодка, която идеше от Тръстиковия шобрак към нас. В нея имаше трима души. Първият, който скочи на брега, беше лек, мургав човек на средна възраст, с бели, албански тесни опнати потури,
с широки ръкави риза, въоръжен не само с манлихера и нагант, но и с камаса сребърна дръжка, овиснала на неговия патрондаж. И сега внимавайте. И да не го познавах, щях да налучкам кой е, защото неговите портрети висяха във всички кръчми на България, тъкмо в тези комитски дрехи. Това беше апостол Петков. Апостол Петков е елементарно неписмен, не знае нито да чита, нито да пишува, а от друга страна той е пак, може би, единствен от воеводите, който изпраќа най-много писма, заканувачки и претубретувачки писма, како до османските бегови, така и до гръцките андарти, до дипломатските представништва, до предавниците и до сите други, при тоа че 100 пати им се заканува со казни, ги предупредува што им ще доколку не ги коригираат своето однесување, или пак че 100 пати ги повикува и на двобой на меѓусебна пресметка. Апостол Петков е Неджевардарското слънце. Той е представител на една друга също така интересна група хора, които стоят на равно отстояние и от училищно-църковното дело на Българската екзархия, и от дисциплината на Българската армия. Той и подобните му са представители, бих казал, на нещо като професионални воеводи, кондотиери, български кондотиери от Македония. Интересното за тези хора, че те винаги оцеляват. Някои от тях достигат до дълбока старост, оставят завещания, имоти на своите наследници. Гоце Делчев, Борис Сарафов не са намерили време, не са помислили за това. След голямата битка при Смол през 905 година се пуска слух, че апостол или бай Постоль, както го наричат, е убит. В Истанбул султан Абдулхамид е доволен, тъй като храни към него лична ненавист и няколко пъти се опитва да го склони да се оттегли от борбата. Дипломатите в Солун, както и някои вестници в Европа и в Америка, съобщават, че е загинал. Дори Ню Йорк Таймс написал, че апостол, популярният български лидер, е бил убит. Само седмица след това обаче, Валията в Солун получил от апостол пощенската му картичка с личния му печат. Знак, че е жив и че продължава борбата. Кой издаде моята чата, Маре? Та нас велиш ней. Мамите ти е неса. Тогава кой? Кой? Шо му кажа на Велбек? Шо му кажа вторникът? Маре, ти си издатницата. Ти си. Първата среща на Алберт Сониксен с апостол Петков е в блатата край Солун и е пресъздадена в музея на революционната борба в Скопие. Там са и восъчните фигури на доста от хората от сбирката Стъклени плаки от Кюстендил. Снимането в музея е строго забранено, а посетителят може да се движи само в група. И да не иска, трябва да изслуша лекцията на екскурзовода според каноните на официалната историография. И там, в полутъмните зали на музея, човек се пита как така едни и същи герои живеят в две различни истории и коя от тях е по-достоверна. Онази от крехките стъклени плаки от преди 100 години или днешните й интерпретации. Паметниците на Гоце Делчев и на Даме Груев, качени на кон, бяха едни от първите в рамките на програмата Скопие 2014, или както в Македония по-европейски ги наричат 2014. Те бяха първите, но не единствените, които бяха издигнати и които ние ще видим след малко. Създава се впечатление, че в македонската столица е разквартируван един цял кавалерийски полк. Толкова много има войводи, четници или революционери, качени на кон, без това да отговаря на историческата истина. Между прочим, в нашата кюстендилска сбирка от плаки и снимки има една, която аз особено харесвам. Може би защото е различна от другите, или може би защото дава повече информация. Това е снимката, която се нарича Чета на поход. Ако се взрете внимателно, ще видите, че третия в колоната, която върви по един хълм,
е Даме Груев. Господина горе е качен на кон, който е на пиедестала. И Георче Петров на кон. И Никола Карев също. И войводата Пито Гули от Крушево и той. Категорично освободителното движение на македонските българи е пешо движение. Движение, което е основно от пехотинци. Стъклените плаки, тези исторически ценности по категоричен начин показват, че хората са от пехотата. Кавалерия по принцип в македонското движение няма. Този Гоце Делчев, положен на входа на градския парк в Скопие, ми допада повече, отколкото другите паметници. И не защото е дело на българския скулптор Любомир Далчев, а защото е много по-близо до историческата истина. За разлика от онези кавалеристи от проекта Скопие 2014 или 2014, както искате. Но този Делчев има неблагополучието да има за фон градския стадион в Скопие, който сега носи помпозното име Национална арена Филип II Македонски. Познавам мнозина, които са склонни да приемат тази малка манипулация или фалшификация, свързана с делото и живота на великия войвода. Така е било в Европа, така е било в света, където е било пълно с царе, императори, князе, лордове, военачалници, които били качени на кон. Пък и трябвало да уважаваме творческото виждане на автора, който искал да им предаде от енергията, силата, мощта, устрема на животното, върху което са качени. Добре, да речем, че приемаме тази малка фалшификация, но не бива да забравяме, че умножени тези малки манипулации и фалшификации довеждат до голямата подмяна на историята, на истинската история, на тази история от нашите стъклени плаки, от потъмнелите от времето албуми, от пожълтелите снимки, които държахме в ръце. Тази подмяна не бива да бъде прощавана. Нали така, Делчев? Я знаете моята песна? Аз знам. Я?